Здравейте! Започвам веднага с една история, разказана от Хорхе Букай. Тя е за 6-годишно момче на име Панчо. Един ден, когато Панчо и неговия малък брат са сами в къщи, в сградата избухва пожар. Двете деца са приклещени в стаята, в която спят спокойно. Вратата е заключена от бавачката, за да не би да паднат по стълбите. На прозореца има телена мрежа, поставена от родителите им, за да не би да паднат децата оттам. Няколко часа по-късно, когато огнеборците приключват с гасенето на пожара, всички говорят само за едно. Как така едно малко 6-годишно момче е успяло да счупи с една закачалка прозореца, след това да скъса телената мрежа? Как е понесло в раницата по-малкото си братче? Как с този товар е минало по корниза на сградата, слязло е по дървото след това? Как едно 6-годишно момче е успяло да спаси себе си и малкото си братче? Началникът на пожарната, който бил човек мъдър, уважаван от всички, им отговорил. Просто не е имало кой да му каже, че няма да успее. За първи път аз осъзнах дълбочината и истинския смисъл на тези думи преди 2 години. Тогава напуснах ръководната си позиция в корпоративния свят и, водена от желанието да правя добри дела, кандидатствах да стана учител. Преминах през изключително интензивно. Обучение, благодарение на което придобих педагогическа правоспособност и така, въоръжена с новата си диплома, с самочувствието, което имах от годините натрупан опит на менеджерска позиция, се озвах в село Горна Малина. Още първия месец осъзнах пророческата сила на думите «Няма да успееш». Учениците ми посрещнаха дружелюбно с думите «Госпожо, даваме ви 1 месец да издържите тук». Разбира се, аз се обидих много жестоко. Това беше как няма да се справя. Обаче след 1 месец бях готова да напусна. И проблемът не беше в дисциплината, не беше в липсата на мотивация, не беше в умората от ежедневното пътуване до Горна Малина. Не. Изненадаме всекидневната борба, която трябваше да водя с ниските очаквания на тези деца към тях самите, към живота им, към бъдещето им, към учителите, към училището, към общността. Имаше и още едно нещо. Стъписаме откритието колко често самата аз попадам в капана на ниските очаквания към учениците ми, към самата мен, към собственото ми дете, към образователната система, към здравната система, към държавната администрация. Темата за това как очакванията не се отразяват на поведението на хората около нас и на тяхното представяне не е никак нова, оказа се. Още в началото на 60-те години Робърт Розентал, който тогава е професор по психология в Калифорнийския университет в Ривърсайд, и Ленард Джейкобсън, който е директор на начално училище, правят един експеримент, който остава като най-популярния в тази област и от тогава доста често се повтаря. Те в какво състои този експеримент? Учениците в училището на Джейкобсън правят тест. Всички са известени, че това е специално направен тест, който ще покаже потенциала за развитие на тези деца. На абсолютно случайен принцип, Розентал си избира група от деца. И учителите на тези деца са осведомени, че те са показали забележителен потенциал за развитие и до 1 година ще постигнат впечатляващ академичен успех. Децата не знаят нищо, никой не е виждал тестовете. Резултатите са наистина впечатляващи.
На края на учебната година избраните деца показват значително по-висок резултат на тестовете, отколкото всички останали деца. Още един интересен факт, на който попаднах, той е в Pearls, това е международно изследване, което измерва уменията на децата от 4-ти клас да четат. През 2011 България участва за трети път в това изследване. Та според резултатите от 2011 учениците, чието родители вярват, че детето им ще получи университетска диплома, показват средно с 20% по-висок резултат от учениците, чието родители не вярват, че детето им ще завърши нещо повече от средно или дори основно образование. От днес имаме също няколко страхотни примера за това какво се случва, когато имаме високи очаквания. Виктор ни разказа и всички аплодирахме позитивните резултати на момичетата и момчетата в отбора на надеждата. И той каза така, те разбраха, че някой го е грижа за тях и трябваше да оправдаят очакванията на своите треньори. Видяхме какви са резултатите. Ще кажете, добре, какво да обсъждаме тогава? Всичко е някакси кристално ясно, връзката се вижда много еднозначна. Високи очаквания, високи резултати, ефективно обучение. Да. Но се оказва, че много често проявяваме ниски очаквания съвсем неосъзнато и не си даваме сметка как сме се заобиколили с тях, какъв ефект оказват върху живота ни и върху поведението на младите хора около нас. Според наблюденията на американски изследователи, когато учител задава въпрос на ученик, към когото има ниски очаквания, го изчаква 2 до 3 секунди да даде отговор. В същото време, когато задава въпрос на ученик, към когото има високи очаквания, го изчаква 3 пъти повече време, до 10 секунди. Може да ми кажете, в коя географска област на България се отглеждат мента и лавандула? Съжалявам, не можахте да отговорите. Много лошо. Това е въпрос от учебника по човек и общество за 4-ти клас. Така, 3 секунди. Отличниците много често получават повече шансове за изява. Ей, Бога ми, ненавиждах откритите уроци, когато бях ученичка и най-често сърдечно завиждах на слабите ученици, защото тях никой никога не ги закачаше. Години по-късно разбрах колко много ги е ощетило това поведение към тях. А можете ли да познаете какво се случи, когато 9-ти клас получих първата си двойка? Нищо не се случи, трябва да ви разочаровам. Аз не бях единствената, която имаше двойка, но бях единствената, за която никой не разбра, че има двойка. Защото имах право на грешка, имах право на втори шанс. Една от любимите реплики на моите ученици, която няма да спра да цитирам никога, е: не може на випуските преди нас да им е било лесно, а на нас да ни е трудно. Това, което най-много ме плаши в тази реплика, е порочния кръг, в който са се завъртели тези деца. Възрастните имат ниски очаквания към децата. Те се научават да имат ниски очаквания към себе си и съвсем неосъзнато започват да изискват ниски очаквания от възрастните. Ива ни казва, че за да възпитаме щастливи деца, трябва да им покажем, че са ценни, да им ги научим да вярват в себе си. Развълнувах се. Когато вярваме в децата, ги натоварваме много повече. Учим ги на много повече неща, защото вярваме, че те ще се справят. Розентал казва така: младежите, в които вярваме, че са умни, стават по-умни. Младежите, които смятаме, че нямат капацитет, в края на краищата стават все по-глупави.
Аз мечтая моите ученици и младите хора около мен да бъдат лидери, да бъдат силни, позитивно мислещи младежи и не спирам да си повтарям, че ако го искам, трябва да се държа с тях като с такива. Миналата година, когато учихме производствена практика с 11-ти клас, те разработиха проект за откриване на звукозаписно студио в село Горна Малина. Супер идея. Много ми хареса. Абсолютно бях убедена, че могат да го направят и някак си успях да ги заредя със своята убеденост. Това, което последва, моята роля беше да ги потупвам по рамото и да не спирам да им повтарям. Може да се справите. Писаха писмо до общината, отказ. Но аз, може да се справите. Писаха второ писмо до общината, срещи в общината, представяха идеите си. В крайна сметка, общината им се довери. Няма да забравя момента, в който буквално влетяха в класната стая с плик в ръката и едното момче екзалтирано казва: Боже, имаме помещение 1500 лева, с които ще си купим техника. Сега вече има записано музикално парче в музикалното си студио в Горна Малина и записаха и филм, който беше част от домашната им по-английски език. Лесно ли е да поддържаш високи очаквания? Сега тук ламата сигурно ще да каже не. В последния брой на списание Менеджер попаднах на следното заглавие. Състезателна нация ли сме ние българите? Авторката разказва историята на свой приятел, който има стена за катерене на златни пясъци. Та тази атракция е била интересна и забавна за всички деца, които идвали. Българчетата, разказва нейния приятел, когато идват много ентусиазирани, с голямо желание, почти никога не стигат до върха. Защото след първото, второто падане се отказват и стръгват в много лошо настроение. Русначчетата, при тях ситуацията е подобна, много начален хъс, бързо угасване. Британчетата пристигат ентусиазирани, нахъсани, стигат до върха след множество падания, обаче са упорити. Скандинавците пристигат без видима невротична амбиция и бавно, методично, без много загуби, винаги стигат до върха. Интересно наблюдение, което събуди в мен страшно много въпроси за това дали възпитаваме нашите деца с доверие, дали опеката, с която ги обграждаме, всъщност ги лишава от уроците, че трябва да се борят и да полагат усилия. Ще ви помоля да си представите три ситуации и всеки сам за себе си да прецени къде се намира в тази ситуация, разпознава ли себе си или не разпознава себе си в нея. Първа ситуация. Ограбили са дома на семейство Хикс. Аз не очаквам полицията да намери нищо. Едно, разпознавам себе си. Две, не разпознавам себе си в тази ситуация. Второ. 15 септември по телевизията излъчват репортаж с пияни ученици. Аз не очаквам никой да потърси човека, който им е продал алкохол, камо ли пък да го накаже. Едно. Отнася се за мен. Две. Не се отнася за мен. Трето. Току-що съм се запознала с господин Хикс. Той се е върнал преди няколко месеца от щатите с диплома от Харвард, работил в глобална корпорация, но решава, че неговото бъдеще е в България. Въпросът, който ме мъчи, е какво по дяволите прави този човек тук? Едно. Разпознавам себе си. Две. Не разпознавам себе си. Да ви кажа честно, за всички ситуации аз съм тук. Разпознавам себе си. А знаете ли, децата чуват и чувстват ниските ни очаквания. Гери е учител в Карлово. Преди няколко месеца прави открит урок.
Минава страхотно. Децата са много активни, отговарят перфектно. Гостите на края на часа не пестят похвалите си за тях. Когато всичко свършва, едно дете вдига ръка и казва така: много ми е мъчно, че никой извън тази стая няма да разбере, че ние можем да се справим, защото за другите ние сме просто циганско училище. Да ви кажа честно, когато разбрах от Заедно в час, че ще преподавам в Горна Малина, имах много силни притеснения. Казах си и първата ми мисъл беше: Боже, къде ще се забутам? Допълнително се подхранваха тези мои страхове и стереотипи от това, което коментарите на хората около мен. Непрекъснато ми казваха: такъв е материала, с който работим. Тия деца толкова си могат. Абе, аз в началото бях много ентусиазирана, ама съвременните деца не заслужават да си трошиш нервите за тях. Или пък: айде, добре, решила си да работиш за кауза, за хубаво, ама що не в някое софийско училище, пък да ти е на нивото малко? Понякога това бяха мои мисли, приглушени, изказани от други хора на глас. А тези ниски очаквания как изглеждат в цифри? Според PISA 2009, 23% от децата в София са показали резултат под прага на грамотността, на минималната грамотност. За сравнение, 78% от децата в село са показали такъв резултат. Това е огромна пропаст в постиженията, а според изследванията на анализатори от McKinsey, продължителността на такава пропаст е равносилна на продължителна национална рецесия. Тази пропаст се отразява върху динамиката на трудовия пазар, върху нивото на предприемачество и иновации в страната, върху качеството на държавното управление, върху публичните финанси, върху всичко. Ще ви разкажа една история, която обаче ще ни отдалечи от тези мрачни цифри и с нея ще завърша. Тя се развива в Копривщица. Главни герои в нея са Ива и Мария и техните ученици. Когато Ива и Мария отиват в Копривщица преди 2 години, срещат едни деца, които не искат или кой знае поради какви други причини, отказват да обелят и дума на английски език. В края на учебната година Ива и Мария решават да ги провокират и им предлагат да направят представление на английски. О, няма да стане. Абсурд е реакцията, която получават. 2 седмици по-късно в Копривщица се състои представление. Истеричната война между Спарта и Троя. На английски. Главни актьори са неможещите да говорят английски 6-класници и 7-класници. В 8 часа, когато представлението приключва, на сцената се покланят 26 деца, усмихнати, горди със себе си и абсолютно убедени, че ще проговорят английски. В публиката ръкопляскат родителите им. Усмихнати, горди и изненадани от напредъка на децата си. В публиката са и членовете на Общинския съвет, също горди и повярвали в тези деца. Ива и Мария са зад кулисите и също ръкопляскат усмихнати. За тях не беше нужно да видят края на пиесата, за да са сигурни, че тя ще бъде успешна и че тези деца ще се справят по най-добрия възможен начин. Докато гостите ръкопляскат, всички си мислят само за едно. Как така тия деца за 2 седмици проговориха английски? Как така успяха сами с коне и каруци да домъкнат цена, за да може да направят впечатляващия декор? Как така цял град се заинтригува от войната между Спарта и Троя от преди 33 века? Как така залата на читалището се пръскаше по шевовете в проливен дъжд, който Копривщица не беше виждала от месеци насам?
Ако пожарникарят от историята с Панчо беше там, щеше да им отговори. Просто е имало някой, който да им каже, че ще успеят. Благодаря ви.